Здравейте хора, днес ще играем фигурски игри, например Figures Library, което ще ни бъде това първата игра. Ето не, който иска за приятел покане. И дай да започваме с първата Figures Library. Тук аз съм я играл съм само две игри на фигура, така че дай да започваме. Аз обичам много тук да си игра с фигурата, като например да правя ето това. Като направя ето това, какво става? Какво ще случи? Моля да се... Боже мой! Например, обичам много да правя ето това с сърцата. Аз тук се упражнявам просто. Аз съм само много добър по това. Просто това е уникално лесно. Когато има нов апдейт и контент апдейт, то буквално там вече има хайд на там фигурата. И ще ти бъде по-трудно да излезеш от там. Ще ти бъде по-трудно просто. Аз сега го правя за дистракция. Нещо не е добре с фигурата. Моля ти се. Абе, как? Как? What? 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 Аз съм безсмъртен. Ясно на как. What? Аз съм безсмъртен. Дай запишем през това време кода. О, не. Сега няма да съм безсмъртен. Не се знае. Гледай. Яко. Значи 4, 6, 3. Добре. 4, 6, 3. 4, 6, 3, 5. Още една книжка. Това вече изящо 100%. Добре ли? Това не е добре. Правилно. Това просто не е добре. Целта е тук просто да избягаме от това е. Целта на играта да оценим, да разгледаме и това е. Значи чувам книжката и е тук. Какво е? Много са тъпи, просто не искат. Аз искам да го отворя. Те ще го отворя. Какво става? Тук става. Да, сега. Ще избрах. Значи. 4, 6. Спите се, бе, човек. Някой да го нареди това. Моля се. Че това така не е тук. Да не се спира и заради него ще умра. Извинявам се, просто не мога да го направя. Скъпаняк. Следващата игра малко. Това е 5 от 10. Знам, но
Можете да ги играете тези игри. Сега следващата е Figure Out. Давай да я играем. Аз съм играл тази, много е забавна, яка. Добре. Като истинската ми. Сега ще видим какво е. Обичам много да знам ето това. Това е просто много. Те са виждали ли тя ще да го целят с това? Дай да вземем такова. Лека и защото ще хване. Дай ми ето това. Така. Къде е фигурата? Да. Къде е фигурата? Вот, аз съм тук само. Искам просто да взема ето. Искам да взема кръста, но. Кога? Къде беше? Не, ще го. Крис. Така. Добре, някой използва кръста. Значи, брат. Това глостик. Как е тука глостик, бе? Ох, това е проблем. Ама и то доста. Бегай. О, не. Ама това не е честно, човек. Какво искаш по трудния начин? Брат, не. Не. Заглавницата ми бега от мене. Ах, сърца скапани. Мисли. Какво? Моля! Това ми беше най-любимата игра. 6. Не, даже 7,5. Дай. Не знам какви други фигури игри, ама. Пуф. Давай фигури игри. Пуф. Само тези две игри. Ей тея. Аре. Figures Library, не виждам нещо. Какво е това? Какво означава? Doors but figure. Doors but only figure. Как? Ще видим. Това ще бъде малко тъпо, честно казано. Какво е това, бе, човек? Някой играе ли, бе? Не, аз съм. И... какво е това, бе, човек? Хайде да го опитваме. Сигурно никой не го харесва. Какво е това китайско нещо, бе, човек? Не. Няма да чакам. Каква е тази китайска игра, бе, човек? Та искам нормална игра. Ама не искам за двама, бе. Има само за два. Добре, изчакайте, после ще да... Добре, готово. Но какво е това? Най-након. Какво е това? Не. Какво е това? Пак ли искаш да чакам ли, бе? О, боже мой. Добре, готово свърши. Започнах на едно... това е. Какво искаш да правя? Не знам какво е. Какво е това? Какво? Ти базикаш ли се с мен? Ти искаш да минавам цялата ли, бе? Това е първа врата, човек. Добре, what? Какво е това, бе? Какво се махна? Само първа врата. Какво става, бе, човек? Не искам да го натискам това. Как? Чакай, искаш само...
Добре, ти е нормално. Давай. Малко ще бъде тъпо. Няма смисъл да се играе, но това е за вас. Брат, какво е това, бе? Пата селска. Седно се повтарят вратите, човек. Ни същи стаи само има. Мият лампите. Сигурен съм. Най-ужасната игра. 2 от 10. 2 от 10. Още не съм я играл цялата и я глея. Много е тъпо. Ще поводя просто. Преди само казвам, че използвах X-Recorder, но видях това и просто ще го използвам. Не ми хареса толкова едно X-Recorder, така че... човек! Ама не искам, човек. Искам просто да направя това. Все едно игра нормално, човек. Ох, не. 20 тура. Ох, много тъпо. Не мога да оживея за 5 секунди, бе, човек. Туф, да ти... не. Няма никакви фигури изобщо. Батални фигърс. Какво е това? Ако има руш, ще смачам от играта, но... Ели сика, ако сика е такова фигура, добре. Няма смисъл. Защото ще са фигури просто и така. Хера да й дам много е тъпо просто. Най-накрая ще заспил тъпина. Аре, почти сме стигнали 50-та врата. Ще видим какво става там и... 40 още 10 врати. Боже са... Ако не 50-та врата няма нищо, така че няма смисъл да се играе тази игра. Ще ни дадем лоша оценка и свърши. Който иска да опита тази игра, просто... Тя се казва Doors But Only Figures, така че... Не ви препоръчвам да опитате, но... Ако искате. Аз не ви казвам дали искате да не играете. Аз не съм ви родител или такова. Ако искате да играете, да опитате. Кажете дали има нещо такова. Дали има нещо... Ясно. Какво е това? И какво трябва да направя? Да търся книжка ли? Пред аз мога просто... Какво е това? Селско нещо. И не идвай при мене. Какво ти става, бе? Какво ти става, бе? Какво ти става, бе? Какво искаш да направи ли? Брат, бега от мене, бе. Селендур, бегай. Няма... Какво е това, бе? Искаш да смятам... не друг път. Не трябваше да го правя това. Figure Tours. Дай. Това може да бъде добре.
навекови. Последната игра вече не става малко тъп. Извинявам се, аз не съм такъв ютубър. Аз нямам толкова абонати, лайкове. Той даже не знае колко лайкове. Какво? Ама не искам до ресентите изпълна. Какво е това, бе? Брат, какво става? Изчакайте малко, моля. Брат, даже не ми дава да се махна от играта, бе, човек. Най-накрая. Аз чак да се махна, аз чак да си рестартирам. Какво става, бе? Брат, какво е това, бе? Какво става, бе? Само един ли, бе? Това не може да скача, бе. Бог. Той 15-та. Ясно. О, не, брат. Не мога. Довиждане. Весела Коледа.